Здравейте, това е нова геймплей беге, аз съм Пепо и това е един доста така бърз урок как се прави фирма с жито. Просто бърз, бърза, компактна и честно казано не изразходва кой знае колко много редстоун, пистани и така нататък. Значи като цяло нещата, които ще ми правят, които ще ми трябват, ето вие ги виждате. Мисля, че бяха ами само Redstone и Питър. И това ми трябва, значи блок, какъвто искате, аз лично по-замарам. Redstone, Button, Sticky Piston, трева, Dirt блок с трева, нали? Може и без трева, не? Dirt блок, да. Семена, Bone Meal, прах от кости. Как беше емотика и репитър. Така, значи първото, което трябва да направите, е купайте една дупка в земята, дълбочина 3 квадратчета, да речем. Така. Тук сори малко, като правих мястото и проблеми с скътването на земята по-надолу. Мисля, че толкова стига. Така, сега какво правите? Избирате си една стена и в сряда, в бокса в средата, демек във второто, слагате стики пистани. От тях слагате някакъв блок, както ви казах, какво за най-а. Блокът репитери и вижте така трябва да изглежда. За репитерите Redstone. Еде. Така. И вижте. Така. Така. Слагате си... А, ще ги изфърляме. Гати. В момента не мога да се обясня защо ги изфърля и така просто. Добре, все пак онова е там. Това е важно. Оп. И вижте как става работата. Тук естествено, без клума е... Трябва да слагате... Да. Да, пропусвам да бережа, ще ви трябва и вода. Ево, локване. Стига. Едно локване кофтика. Оп, ето. Там, това беше от мен. Значи, да изгубя малко от време по клипа, искам да отбележа едно доста важно нещо. За предния клип, който бях направил, вие бяхте казали, че няма ползват него, тъй като трябва да се ползват от сайт и така нататък. Виж коментарите и ще разберете какво става това. Аз лично съм го направил така, съм направил проекта така, той, за да бъде съвместим с вграждане в земята. Направен е так. Направил съм го така, за да може да... Да се вижда... Това. Да се види самия проект, как съм го направил и така нататък. Близко до мое сетите, че мога да се вгради в земята просто. Не знам защо списам такива коментари, не знам. Окей, това е шеф на Пепо и довиждане.